Добър вечер и с прогнозата за времето. През нощта, а и утре сутринта над Западна България ще има променлива облачност. Минималните температури ще са между 3 и 8 градуса. Около обед над Западна и Централна България облаците ще се разкъсват и намаляват на места и до слънчево време. Вятърът постепенно ще отслабва и стихва. Максималните температури ще са между 12 и 17 градуса. Над планините по-значителна облачност ще има над масивите от Западна България, но валежи не се очакват. Вятърът ще бъде слаб от югозапад. Над Западна и Централна Европа ще има разкъсана облачност. Повече облаци се очакват по Средиземноморието и над Североизточна Европа, където ще превалява. В 12 департамента на Южна Франция остава в сила предпоследна степен на тревога заради проливните дъждове, които започнаха още в четвъртък. Силни бяха валежите и в Италия, където хиляди хора са евакуирани от северния град Торино заради придошлата вода. Властите там предупредиха, че има опасност от нови наводнения. Службата за гражданска защита отправи предупреждение, че река По може да излезе от коритото си и да залее региона. Иначе утре най-студено ще бъде в Русия, където ще има превалявания от дъжд и сняг. В Централна Европа максималните стойности ще са от 10 до 15 градуса, а в Южна между 16 и 21. Ето какво ще бъде времето в нашата страна през следващите няколко дни. В сряда ще е слънчево и сравнително топло. В четвъртък отново се очаква застудяване, а и облачността ще се увеличи. В петък вече ще е доста студено. На места не е изключено да прехвърчат и снежинки. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубава вечер с TV7.